Ако има жалба, не ги се не, трябва да се види коя. Доста до хеза. При мен е так се печат. Влизаш пак, връщаш се вътре, разгледаш го и ми го връщаш, ето как ти гадата. На две и още един път на две. Печато да е отвънка, печато да е отвънка. Кабината сега опри да не гледаме за кой си гласувал. Ти може да си гласувал за комунистите да Толкова жалби накрая с комунист, но е толкова пеян човек, че няма да сгреши. Не, аз не се съмнявам в него, че да сгреши. грешки стават. Печато трябва да ти остане отвънка. Да, се Кой гласува, открито трябва да гласува. Ама вие не можете да гласувате. трябва да изберем за народен представител да вкараш този закон в парламента, да гласуваме тогава. Има Ето, заповядай. има медицина, а има полиция. Гласувай сега, после вънка можеш да четеш речи, ако искаш. Гласувай! Айде, гласувай. Браво! Мисията е изпълнена. Ето, държавата ти дава право на глас. Вие всички да се научите, че това гласуване е първобитно. Може ли един касаджия да произведе толкова шофьори да са по-внимателни, отколкото тия народни? Кандидатирай се за народен представител, вкарай го в парламента, това твоето предложение, да го харесат. Кой по-напред да вкарате? Еми сега, които си имаш там предложения, тях ти си кажеш. Шапката е с него.